Здравейте, пимпари! Днес ще си говорим за реновирани геймърски машини. И тук не знаеш какво правиш. Естествено, както винаги говорим в прав текст, без сценарий, много неща ще пропусна, за много други ще се сетя по време на видеото. Но това е най-добрата част. А сега да поговорим първо за какво представлява реновирана геймърска машина или така наречения гейминг PC. Така по-често го срещате в обявите и т.н. Няма значение. Реновираната геймърска машина представлява съвкупност от компоненти втора употреба, употребявани и такива чисто нови. Ето един пример тук до нас, който е със следните компоненти. Компонентите са Intel Core i7 6700K, H270 Asus Prime, дъно, 16 ГБ 2x8 DDR4 на 3200, въпреки че някак да се възползваме от тази скорост. Работим на 2400, естествено заради платформата, и 1050 Ti Strix, както и имаме си кулерче, допълнително, което не е боксовото, тук сме с i35 Arctic, и съответно 450 ватово захранване 80+. Кутийката е на AeroCool. Моделчето ще го видите долу, не помня кой модел точно е. 4 Static RGB вентилатора и т.н. Кои са плюсовите, кои са минусите, по-важното в реновираните машинки? Реновираните гейминг машинки. Те могат да бъдат всъщност както гейминг, могат да бъдат и офис машини и т.н. Като дъра ние избираме гейминга като по-интересен вариант за реновирани машини. И какво точно представлява, кои точно компоненти най-често влизат като нови части в реновираните машинки. Това задължително, това са кутията, защото трябва да има добър външен вид, трябва да става за подарък, трябва да става и да не е за подарък, който иска да се купи някаква машинка, естествено няма да иска някаква пърпана кутия и т.н. Трябва да изглежда добре. Съответно, не трябва да е скъпо. Защото ако е скъпо, вече е ясно, че може да се направите, нали, който има възможност, изцяло нова машина. Тук гледаме да има някакъв бюджет, гледаме да има някаква цена. Затова кутията избираме бюджетни варианти, които са ефектни, които са хубави с темперирани стъкла, с естествено, сега за вентилаторите, в някои варианти се доближаваме до RGB вентилатори, но по-често в тия кутийки до 100 лева, до 80, даже 80-100 лева, говорим за Static RGB или пък само RGB с собствена програмка, която е Rainbow съответно, и в повечето ще насича, защото контролерчето така може да работи, но все пак е нова и ефектна и побира всичко, което е необходимо да влезе в нея. Както в случая виждаме тук с нашия представител. Споменаваме за плюсови и минуси. Плюс, най-големият плюс винаги е цената. Защото за определена цена получавате хибридна машинка с нови работи и с втора употреба. Съответно, ние като фирма, предлагаща тази услуга, много клиенти купуват много компютри, откупуваме старите машини, както е тази тук, части от стара машина има в нея, и правим нещо, което да е достъпно и нещо, което да е ставащо. И сега, пимпари, каква е тази карта, Tetris не можем да играем и т.н. Да, но не. Картата е, може би, в този баланс тук, може би е най-слабото нещо. Като можем да кажем, че примерно една 2060 RTX така би доста добре заспала в тази конфигурация, съответно ще дигне перформансът. Тоест, тук говорим за апгрейд, възможен апгрейд на реновирана машина.
която е доста изпилена като цена. И сега ще кажете колко струва този компютър. Между другото, забравям да споменем, SSD-то е чисто ново също. SSD-то винаги storage е чисто нов. В случая RAM-та е чисто нова и кутията е чисто нова. SSD-то е 512 гигабайта, не е NVMe, SATA е 2,5 инча. И цялата тая конфигурация, която виждате, струва 530 лева. Компонентите ще бъдат описани долу, като лошата част от нещата е, че е продадена. И всъщност имаше още 3 или 4 или 5 подобни машини, които също много бързо се продадаха като тази. И даже тази в момента я снимаме в... Колко е часа? Тази в момента я снимаме почти в 9 часа я снимаме в момента, защото утре трябва да заминава и няма да имам време да я снимам. Снимаме, понеже ще да стане като предните конфигурации, с идеята да заснемем едно видео за какво представляват реновираните машини, скоро са хубави, скоро не са хубави, т.н. Казахме големия плюс, цената. Откъде идва цената? Цената идва винаги от скъпото ядро в една машина, което естествено е платформата дъно процесор, RAM, карта. Другите работи винаги са обикновено нови. Като в случая RAM-та даже тук е нова, съответно дъно процесор, втора употреба, карта, втора употреба, скъпите неща са употребявани и реновирани. Тоест, ние даваме гаранция за всеки един компонент. Тук сега ще вкараме и лошите черти, че те не са лоши черти. Минусите, да кажем минуси в ситуацията, че получавате само 6 месеца гаранция за употребяваните части. Но това не значи, че те ще работят 6 месеца. Нали? В смисъл. Те са реновирани, т.е. имат променени термопасти, термопадове при видеокартите, проверени са, тествани са и дъра. Нали? Което е така ясно. Това можем да кажем, че е някакъв минус, понеже не получавате пълна гаранция за всички части. Но останалите части естествено имат и пълна гаранция от 24 месеца нагоре, зависи от производителя колко дава или по-скоро от нашите вносители, колко дават за определените компоненти. Друг минус, който трябва да споменем при реновираните употребявани машини е, че тази цена, която примерно в момента тази машина е застанала на 530 лева, няма да е същата примерно, ако я изгубим утре. Защото на втора употреба съответно пазара, употребяваните части, всичко е динамично, кой на колко е пуснал, кой на колко е намерил. Същото е при новите части, тук доста голяма част от части са преди да се качат цените на SSD-та и RAM-овете и нататък. Съответно и там е, може да се каже, динамично или поне има разлика. Съответно, трудното е да се докарат едни и същи машини на еднакви пари. Нашата цел тук е винаги да направим максимално изгодно и рентабилно една машина да си заслужава първо парите, да си струва парите и съответно да е достъпна за по-голяма част от потребителите, по-голяма част и от нашите клиенти, понеже естествено, който има повече парички, възможности, съответно ще закупи нова машина, съответно пак тя варира от, да кажем, примерно 1000 лева за Full HD Gaming, mid-range до, нали, да кажем, няма таван или ако има, то отива доста нагоре. По-трудното е, съответно, точно да конфигурираме такива хибридни варианти, като използваме употребявани части и те да бъдат достъпни за по-голяма част от нашата аудитория. За вас. Може да следите за други подобни машинки, които правим, понеже често се занимаваме с тази дейност. Може да следите сайта ни pimpmypc.tech, ще бъде писан долу в описанието, като той се обновява всеки ден, така че може да разчитате на продукти, които са в него, че са налични. Ами за тези пари толкова беше сякаш, май повече няма да проработваме. Машинката е заспала, да не се притеснявате. Всъщност ви няма да се притеснявате, защото да се притеснявате, който ще е купил. Той ще го изреш, нали?
Благодарим, че бяхте с нас. Ще се радваме, ако ви харесва нашата... Чакай, не машина, ами нашето предложение. Да, добре. Благодарим, че бяхте с нас. Ще се радваме, че нашето предложение ви е харесало, както ценово, така и съответно какво... Няма да го казвам пак цялото от начало. Съответно и какво получавате на среща, нали, за тази цена. Както казах, не, той няма да е както казах, защото вече го казах. Чао от нас и до следващия път.